господин Василев отново се опита в своето емоционално изказване, между впрочем, това е най-емоционалният министър на финансите, който България е имала в най-новата история и мисля, че всички ще го признаем, се опита да направи внушения по отношение на това каква е била политиката на управляващите преди това правителство и по-специално за пореден път се опита да внуши, че ние сме против това да се увеличават пенсиите. Това не е факт, господин Ананиев, защото няколко пъти вече съм отговаряла на това. В рамките на управлението на господин Борисов в периода 2017-2021 година средната пенсия нарасна с почти до 200 лева и добавката от 50 лева беше дадена именно по времето на управлението на господин Борисов. Това, което ние винаги сме правили, е да имаме предвид финансовата стабилност и финансовата устойчивост на системата. Това, което днес тук един финансов министър твърди, че едва ли не е нещо, което ние трябва да пренебрегнем. Аз имам един конкретен въпрос към господин Василев и това е именно при увеличението на пенсиите, което се предлага в момента, откъде ще се вземат средствата за 2023 година, 2024 година, които са в размер на милиарди и за които ние нямаме все още 3-годишна бюджетна прогноза. Знам какво ще се каже от опорните точки за кражбите, опорните точки за повишените приходи, за инфлацията, но нека да бъде така добър да представи 3-годишната бюджетна прогноза, за да знаеме ясно дали ще се вдигат данъци, дали ще се вдигат осигуровки или ще се взимат още заеми, за да се изплащат пенсиите. Между впрочем, днес нашата парламентарна група внесе предложения в Закона за бюджета за държавното обществено осигуряване, с което ние предлагаме 15% увеличение на пенсиите, предлагаме добавката от 60 лева да остане до края на годината, настояваме добавките до края на годината да се трансформират в социална помощ за най-уязвимите пенсионери от 1 януари 2023 година. Предлагаме минималния размер на пенсията да бъде 430 лева, така че да има съпоставими темпове на нарастване на останалите пенсии от трудова дейност. Предлагаме предложените промени за 1 октомври да отпаднат, защото те не са добре обмислени, не са съгласувани и не са получили широко обществено обсъждане с заинтересованите страни. И също така това, което предлагаме, в крайна сметка възлиза на 1 милиард 332 милиарда милиона лева за тази година, но за следващите години ще излезе с 2 милиарда по-малко. И съм провокирана от изказването на господин Василев също да му задам и друг въпрос, който е извън темата за пенсиите, а именно защо България е на 20-то място по най-висока инфлация при храните? Защо ние, при нас храните са поскъпнали с 22,7%, това са данни на Националния статистически институт, а защо в Украина инфлацията при храните е много по-ниска? Защо една държава, която се намира в момента във война, има по-ниски цени на храните, отколкото България, ако е вярно, че вие управлявате добре? Благодаря ви.